Здравейте, продавам Nissan Micra. Микрата е 1.6 бензин, 110 коня, доста рядък мотор за Nissan, особено с 4 врати. Обикновено този мотор се слага на кабриолет. Микрата е в доста добро състояние. Разбира се, има забележки. Все пак не е чисто нова кола. Мотора работи перфектно. Климатроника работи перфектно. Перката тръгна на втора степен. С халогени, 2006 година. 16 джанти с зимни гуми. Година 2019. Има малко стъргано по джантите. Все пак жена е карала. Има леки забележки по боята. Дръскотини. Но все пак нищо фрапантно. Като цяло паркинг забележки. Микрата е с доста екстри, като имаме автоматични фарове, автоматични чистачки, безключов достъп, keyless е микрата, климатроник, който работи, CD с чейнджър на 240 648 км. Мина преглед безпроблемно януари месец на 239 610 км. Имаме около 1000 км за няколко месеца. И за една и предния преглед на 238 000 км. За година колата е изминала около 1600 км. Това е причината за продажбата на автомобила. Просто не се кара. Нормален автомобил с ESP. Доста екстра има колата. Бордови компютър. Имаме бордови компютър. Двигателя работи, без тресене, без нищо. Както казахме, на преглед по легалния начин. Ел стъкла отпред. Колата има два ключа. Липсва едната лайсна на тавана. Всичко работи повече от прекрасно.
Предни дискови в доста добро състояние. Колата има преглед до 26-та година. Винетка до септември, ако не се лъжа. Страхотен градски автомобил. 1.6, 110 коня.